Така започва денят ни в ден на заплата в София. Всеки месец аз и приятелят ми превеждаме по 2200 лева в общата ни сметка и си правим бюджета заедно. Въпреки че той печели почти 2 пъти повече от мен, пак делим всичко поравно. Общо събираме 4400 лева за септември и сядаме да планираме. Започваме с най-важното – заемите. Ипотеката ни, вноската за колата и телефон ми на изплащане общо 2300 лева. После идват месечните сметки. За Netflix 5 лева и 90 стотинки, за Waze Premium 72 лева. Сметките за дома, като газ, ток, вода, поддръжка и интернет. Общо 1016 лева и 10 стотинки. Време е за спестявания, които заделяме всеки месец. Отделяме 200 лева за татуировка за мен, пеперуда на кръста, 80 лева за устни, защото доста са ми спаднали, 200 лева за гримове, кожата ми е доста чувствителна и не мога да ползвам от ефтините. И накрая 200 лева за романтична вечеря в Хепи. Когато бюджетът е готов, вписвам всяка транзакция, а шаблонът смята всичко сам автоматично. Ако и ти искаш да си спестиш финансовите скандали с приятелят ти и да ти остават пари за глезотийки, последвай ме, остави коментар под видеото и ще ти изпратя линк към шаблона.